Кой би го вземе? Да остане ялова с някоя господица. Я ще го откара на село. За кой ви и на вас стоиха Иванчи? Съде да го мъчите. Васко, затора ти го преустановила. Дръж, мама. Така. Аре, бягай. Мама, докторката. Ратлама. Ни казани имато ни домбази, ни корито. Може да разбра де са прали, де са срали. Де ви са пунава? Яга, Горчо. Спи си, пангалозина. Що му трябва да се мести? Яла ти, мама, яла. И що са ви сега на вас тези пирости? Я ще ga взема. Ще ga карам на село. Айде, мама, айде. Турци плевтонобила, турци. Айде, мама, амиче. Кодран коти горе.